Спасе, честита награда ти бе определен от зрителите за играч номер 1 в тази среща. Заповядай тази бутилка шампанско. Сигурно си доволен от това, че донесе победата, получаваш признанието на зрителите и най-вече, че Берое спечели след тежкото поражение в Разград. Искам първо да благодаря за тази награда. След тази тежка загуба в Лудогорец, мисля, че днес беше задължително да вземем 3 точки срещу отбора на Левски. Това ни беше целта, постигнахме и съм много щастлив, че точно аз донесох успеха над сините. Коментираха колегите в студиото и коментатора на двубоя, че това ти е първи гол срещу Левски, което едва ли мнозина са очаквали, ако не са следили много отблизо от твоята кариера. Сигурно и той още е по-сладък, защото срещу сините ни не успя да се разпише с екипа на ЦСКА, но го стори сега и то в изключително важен двубой. Да, наистина така, това е първият ми гол срещу отбора на Левски. Много исках така, още докато играех в ЦСКА и в другите отбори, точно на Левски да отбележа гол. Но ето, че това се сбъдна една от моите мечти. Какво е настроението сега в съблекалнята? Петър Хубчев каза, че не е имал драми след загубата с 0-5 от Лудогорец, но ви видях много концентрирани и пределно мобилизирани още от първата секунда. Да, искахме така да зарадваме нашите фенове, които от първата до последната минута не подкрепяха. Радвам се, че успяхме. Тежко беше след матча с Лудогорец, но виждате, няколко дни след това се вдигаме и биеме Левски. Надявам се така с този успех да се мотивирам още повече, за да може следващите матчове, имаме още 10 дни до края на полусезона, да успеем да победим следващите срещи, за да може така празниците да ги празнуваме с настроение. Във връзка с това няма да имате много време сега да празнувате тази победа, защото и предстоят нови срещи. Да, наистина. Така, от утре започваме да се готвим за следващия матч с Монтана. Дълго време не се беше разписал в първенството, сега този гол ще ти дели допълнително самочувствие. Не, че си страда от липса на такова и не си търсил гола винаги. Аз всеки един матч търся, ако мога да отбележа гол, да подам. За нас е важно да победим, не е важно кой ще вкара. Добре, Спасе, благодаря ти. Още много бутилки подобно ти пожелавам. Бутилки шампанско, които са предназначени за най-добрия играч в тази среща. Това беше Спас Делев. Иляна, сега един анонс. Няма да имаме събеседник футболист от лагера на Левски. Доста тягостна е обстановката в съблекалната на сините. Научих, че се е стигнало и до искри, до спречквания, до упреци между футболистите, така че няма да успеем да чуем мнението на някой от играчите, но пък Стойчо Стоев, вярвам, бе достатъчно изчерпателен. И така, Спас Делев, голмайстора, който донесе 3 точки и победата над Левски, играч номер 1 в срещата между Беро и Левски.